Ето ни нас, уважаеми зрители, онези, които с радост чакат мигът, в който ще си поговорим за храна и за история. Точно така. Днешното предаване определено е посветено на историческите дати. Знаете, че от време на време каня известни български историци, за да си припомним славните български исторически събития, които са се случили през тази година, които ще се случат през следващата. Какво в нашата по-нова и по-стара история трябва да ни кара да се чувстваме горди, че сме българи, и кое да ни натъжава, че по един или друг начин сме били по някакъв начин ощетени от великите сили. Днес на гости ще ми е моя искрен и личен приятел Дими Стоянович, с когото ще си поговорим именно по този повод, защото има много интересни неща и през следващата, но има и неща, които не трябва да забравяме. Неща, които се случиха през 2013. Аз съм решил да го посрещна с едно предаване. Той е историк и много добре запознат, разбира се, с историята на нашето съединение, след освобожденската история. Ще го посрещна с една рецепта, която предлага една възможност да проследиме влиянието на турската кухня в българската кухня, а тази рецепта проследява персийското влияние в турската кухня, което по един и друг начин се е пренесло в българската. Малко сложно звучи, но ще е много вкусно. Рецептата се казва перде пилав. Въобще пилафите, оризът идва през Турция и се настанява трайно на нашата трапеза, измествайки булгурът. Но това са много сложни неща, за които ще си говорим и процеси някой друг път. Какво представлява този перде пилав? Много интересна комбинация. Първото нещо, което ще направя, уважаеми зрители, е да разтопя малко масълце в едно тиганче и в това масълце да сложа малко стафиди. Не се очудвайте, така те ще се напълват с масло и ще станат меки и вкусни. Да сложа малко сурови бадеми, персийците и въобще персийския стил на готвене, минавайки през турската кухня, съчетава използването на много ядки. Ядките дават невероятна енергия на организма, дават много храна на мозъка и се използват във всякакви варианти, в случая и с пилав. С тафиди и ние все още готвим, знаете, някои сърмички, някои оризи, продължават да се готвят по този начин. Запържваме масълцето и ядките и единственото, което ще направя е в този момент да сложа две щипки екзотика, ориент, както искате го наречете. Аз ще сложа малко канела. Тя е абсолютно достатъчна да придаде именно онзи леко ориенталски стил на рецептата. Едно време канелата е била много ценена подправка. Тя се е служила и за много лечение. Значи нашите природолечители съветват, ако човек иска да има добро кръвно, да изяжда по мънинко канела всеки ден, помагала, така твърдат специалистите. В никакъв случай не препържвайте ето това чудо. И другото нещо. Преди 20 минути аз взех и сложих в тази купа ето този ориз. Така нареченият объл ориз. Не дългозърнест, не бисерен, а объл, кръгъл ориз. Той е този, който трябва да бъде накиснат за 20 минути във вода. Един от пинизите на нашата рецепта. Перде пилафът всъщност ще представлява един вид хляб, в който вътре плънката ще е пилав. Разбирате ли? Пилав, ама загърнат с тесто. Как да направим тестото? Много бърза схема. Слагаме масло, размекнато, най-добре, в една купа. Добавяме за малко да го изпусна, 2 яйчица, штрък. Добавяме щипка сол. Ето я и нея. И докато запържваме шамфастъка и останалите продукти, пускаме миксера и избиваме яйца плюс масло. До тук сме готови. На бърза ръка махам ядките, защото те не трябва да се препържват, но от друга страна са дали вкус на нашето масълце. И в това масълце, вкусно и превкусно, с лека щипка канела, както вече се оговорихме, трябва да сложим, да поотцъклим накиснатото оризче. Един лек съвет, който мога да ви дам. В никакъв случай не стискайте ориза, не го тръскайте много, защото когато е киснал толкова време в вода, той става изключително чуплив и крехък. Трябва да се отнасяте с него с много ласки. Ето така. Това нещо мога да го дръпна от тук. Нека масълцето да покрие всяко едно от зранцата. Всъщност, това е идеята
на запечатването на ориза с масло и с мазнина, за да може в последствие да се получи именно ефекта на пилафа, което означава, че всяко зранце е отделно. Почвам да добавям тук брашно и на ръка измествам едно сравнително не меко, но не и твърдо тесто, толкова, че да не ви лепне на пръстите и да можете в последствие да го разточите. Хубаво е това тесто, след като го измесите, да поседи поне 15-20 минути, да отдъхне, да дъврандиса в хладилника. Взимам това тесто и го слагам тук на плота, като първо ще поръша с малко брашънце. Ей така. За да мога да го разточа, защото, както ви казах, всъщност нашия пилав ще е гушнат в една обвивка от тесто. Опалянка. И така. Не го разточвайте много натънко. 4-5 мм то ще бухне, за да стане се пак хубава коричка. Какво е станало с оризчето? Позапържено, отцъклено. Връщам вътре ядките. Нека да стоят. Нека да има ядки. Отивам тук. Аз не ви казах, но трябва да знаете, че е хубаво винаги да правите пилафите с бульон. Така съм постъпил и аз. Сварил съм пиленце и съм го обезкостил. Слагам обезкостените пирешки мръвки тук вътре. И, както казват моите приятелки, бабите, добавям бульон и заварявам ориза. Той по принцип вече е поел една вода. Когато поеме и тази на бульона, ще стане наистина малко по-различно, по-вкусно, по-сочно. Да може да остане ориза именно така на отделни зранца, е много важно да спазвате технологията. Оставям го да се завари и да си изпие водичката, която съм сложил тук вътре. Разбира се, солчица и черно пиперче ще сложа след малко. Защо разточих всъщност цялото това чудо? За да хвана един съд, който е номера да има обратна конусовидна форма, ето точно такава, каквато имам в момента, да хвана тестото и внимателно, без да го разкъсвам, да го напъхам ето тук вътре. Изчаквам ориза да набъбне. Виждате ли, в никакъв случай не трябва да бъркате и да ровите в ориза. Трябва да се отнасяте нежно с него. Ето така. Напълвам нашата формичка. Ей, как съм изчислил всичко. Оризът повече няма да набъбне, защото той е пил достатъчно бульон и вода. Нещо, което трябва да го знаете. Тук в тази форма слагате вече напит ориз. И започвате да затваряте цялото това чудо. Ето така. Тук може да откъснете малко от тестото. Не е казано, че трябва да го сложите цялото, защото ще стане прекалено дебела кората. Взел съм си малко лепило. Разбирайте, едно разбито яйце. И когато печете това нещо за около, да кажем, половин час на 160 градуса, не повече, го обръщате, намазвате го пак с яйце, защото вие, като го обърнете, ще го извадите ето така и ще имате една великолепна коричка, с която ще блеснете пред всички и ще кажете: уважаеми зрители, аз направих като ути едно перде пилавче. Дали трябва често да употребяваме думите пилав, аерян, които са чисти турцизми, ще кажат специалистите. За добро и за лошо, ние силно сме повлияни от турската кухня, защото в крайна сметка достатъчно дълго сме живяли прекалено близко. Ако се поровим в националната история, ще видим, че повечето от нещата, които харесваме в днешно време, са по-скоро плод на това съжителство с Османската империя в последствие. За всички тези влияния, между другото, ще поговори след малко моят приятел, историкът Дими Стоянович, с който ще си говорим за важните събития през тази и през следващата година, които ще ни накарат да помним историята. Защото тя е важна. Учени да бъдем българи. А сега печем, както се оговорихме, на 160 градуса около 30 минути. И преди да си припомните списъка с нужните продукти за нашият перде пилав, да ви припомня, че той всъщност е една нескъпа рецепта. Струва, да го наречеме, 7 лева. Да, но ако човек си пресметне енергията, може би цената ще е съвсем различна. Защо? Имате поне 1 час преди това варене на пилето. Имате печене във фурната.
имате енергия за най-различни малки операции, които са при пърженето и приготвянето и изведнъж към тези 7 лева започвате да добавите и плюс, и плюс, и плюс. И се получава една нерадостна сума, особено тези плюсове, ако ги сложите в края на годината. Затова ви припомням, че ако можете да спестите някой лев от енергия, на края на годината ще си направите лично за вас някои подаръци. Какво е моето предложение? Знаете го, то е традиционно. Не използвайте електричество, а използвайте природен газ. По-евтино е, по-бързо е, по-вкусно става, защото имате голям темперамент на вашия котлон и на вашата енергия. И от друга страна е едно безопасно гориво, което може да настаните във вашата кухня. Перде пилав. Нужните продукти: 2 чайни чаши кръглозърнесто рис, 1 сварено пиле, 3 супени лъжици масло, 2 супени лъжици обелен шамфастък, 2 супени лъжици стафиди, 2 супени лъжици бадеми без люспи, 3,5 чайни чаши бульон от варенето на пилето, щипка канела, сол и черен пипер. За тестото 125 грама масло, 2 яйца, 2,5 чайни чаши брашно, 1,5 чайни лъжички сол, разбито яйце за намазване. Начин на приготвяне. Направете тесто, като сложите в купа меко масло, добавите яйца, сол и брашно. Умесете тестото и го оставете в хладилника. За плънката разтопете маслото в тиган. Добавете в него стафиди, бадеми, шамфастък и малко канела. Извадете ядките и стафидите и в същия тиган запържете измит и отцедено риза. Добавете бульон и пилешко месо, сол и черен пипер. Върнете ядките вътре и разбъркайте. Разточете тестото на тънка кора и облепете с нея кръгъл огнеупорен съд, като оставите да стърчи навън. Изсипете в него риза и го загърнете с тесто, така че да се затвори от всякъде. Намажете отгоре с яйце и печете на 180 градуса, докато хване златисто кафяв загар. Обърнете пилафа и го сервирайте горещ. Стискам ръката на моя приятел Дими Стоянович, един човек, с който се познаваме от деца. Нашите семейства са много близки и до ден днешен. Човек, с който съм израснал и ми е много приятно така в края на годината от историческа гледна точка и кулинарна гледна точка да срещнем нашите погледи и да видим какво се случи през тази година, какво ще се случи през следващата, какво да помним от историята, какво трябва да запомним от тази 2013-та. Мен най-ми харесва първият въпрос, какво ще се случи тази година, защото това е така в сферата на... Аз не говоря за най-съвременните събития, по-скоро да се обърнем погледа назад. Това е приключването на Балканската война. Приключването на Балканската, началото на Първата световна война. Въобще ние на юбилей сме много силни. Много силни. Много сме силни. Не знаем какво ще се случи след 100 години, дали ще има за какво да се споменава нашето време. Дали ще сме замесени ние в по-малката и по-голямата история. Първата световна война, да ни я забравяме. Един много важен факт. И затова в днешното предаване, аз, уважаеми зрители, реших да направя две много така бележити рецепти. Едната вече се пече в фурната. Това е турското влияние в българската кухня. А другата е една рецепта, идваща от Англия, където в един така много важен момент жените са пращали на своите мъже, които са били по фронтовете на Европа, са пращали колети, цигари, чорапки, нещо, някоя мила снимка, някое писмо. И в тези колети е присъствал този войнишки кекс. Много емблематичен, с много прости продукти, които не са... Той се казва тренч кейк, които не са се разваляли, защото един колет средно е пътувал между 10 и 12 дена до фронта. Вътре няма яйца, има съвсем прости неща, има брашанце. Аз сега ще го забъркам, а ти пък можеш в същото време, чай само да не забравя нещо, че кексовете, нали, слагаш всичко така. Имало е какао за допълнителен лукс, цвят и малко калории. Щипка любов с канелата. Малко джинджер, защото знаем, че джинджер е така една типична английска подправка. Какво още? Малко стафиди. Добавяме тук в едно кладенче, което правим. Добавяме чаша олио за повече калории и чаша мляко. И общо взето това е този кекс. Какво се случва през Първата световна война и как тя завършва за България? Всъщност да започнем оттам. За пореден път ли сме бити и унижени? Това е хубаво какво се случи в Първата световна. Следващите 4 часа можем накратко да разкажем какво се случи. Да, ами какво се случват? Много неща се случват и то за пръв път се случват, не случайно и Първа световна война. За пръв път светя така категорично полудява масово и всеобщо. И се започва едно наистина сериозно клане между всички с общо взето неясни цели
поделени между няколко основни играчи, в които ние, разбира се, със своята мощ се намесваме с свои собствени цели, но за съжаление... Каква е целта на България? Как целта на България е крайната точка на обединението. И ние се лутаме между възможно най-добрия партньор. Добрите партньори са два. Грубо казано Германия, грубо казано Антантата, Франция, Русия и така нататък. Ние сме изключително лоялен партньор. Може би избираме грешната страна, но в момента, в който се включваме, това не е много ясно дали е грешната или печелившата. Избираме този, който ни дава ясни гаранции, че ще получим онези територии, които искаме. Само казвам на нашите зрители, че това, което правят тук, е един сложен химически процес на гасене. Това е оцет, в който гаса малко сода, за да не бъде тя достатъчно остра. Тази сода именно ще създаде известна пухкавост на нашия сладкиш, а пък оцета и цялата тази химическа реакция ще му даде трайност, нещо, което е било много важно. Започва войната. Как върви тя за нас? В началото върви прекрасно. България буквално унищожава сръбската армия и то за броени дни. Тя бяга с едни лодки към остров Корфу и буквално обезмисля нейното присъствие в Първата световна война, което е доста стряскащо за нашите противници. След това започват по други фронтове, с Гърция, Македония, естествено, в един момент. Надценяваме сякаш малко себе си. Ние не надценяваме себе си, надценяваме способността на нашите партньори в крайна сметка да бъдат добър гръб. Малко, още повече се усложняват нещата, когато и с Румъния трябва да водиме война, но ние и там просто буквално обезмисляме ролята на Румъния като наш сериозен противник. Влизаме в Букурещ, това е много добре известно. Генерал Колев с неговата конница буквално смазва непобедимата конница на Русия, което е една от най-неочакваните победи за целия военен свят. И въобще има много героични събития вече, пък като започнем и с драматичните събития в Македония, завой на Черна, ура, по 5 на нож, 3 души пазят от 3000 своите укрепления. Тук наистина вече има свръхчовешки прояви на смелост и на патриотизъм, но това, за съжаление, днес изглежда по-скоро като една приказка, от която, не знам, ние много не сме се получили. Малко се говори за тези славни победи. Това е много интересна тема за разговор в наши дни, когато си мислим много зле, дебнеме се по улицата с кървяцали погледи, викаме долу-горе, не знаем точно какво, оплакваме се, колко сме зле, депресионно пием денонощно. В същото време, само преди 100 години има един период, в който държавата е буквално унищожена. Тя е на дъното. Национална катастрофа, провален национален идеал, абдикация на цар, някакъв нов цар, полумалолетен пристига, който въобще няма респекта на своя народ. Всичко е сринато до земята и се започва отново. Да не говорим за жертвите, чисто физическите жертви. Колко са те? Десетки хиляди. Толкова ги сметнем из Балканските войни. Истинска катастрофа. Просто чудовищно нещо. Пълно е с вдовици. Да, пълно е с вдовици. И в същото време този вой на апатия и национално отчаяние не съществува някакси в нашите предци. Много е силна тази пулка, не знам, защо въобще не поглеждаме към тази. Защо не поглеждаме към тази? Имаме още една светла дата, ти я спомена. Стават 70 години от великата дата 9 септември. Да живей. Да живей. Няма да коментираме с какво и как излизаме от тези години, но една дата, която трябва да отчетем в националната си история. Как? Абсолютно. Това е, може би, най-ключовата дата за българския 20 век въобще като събитие. На едни много им харесва тази дата, други естествено, каквито сме и ние сме силно пострадали от нея, но в крайна сметка това е датата, която бележи живота на всички ни. Новата ни история, това е бележитата дата. Това е всичко, всеки българин. Какво се случва? Мисля, че в Турция се случват интересни събития точно в този период. Да, сега 2014 година... Аз не случайно започнах с едно влияние на турската кухня и на персийската върху турската кухня, един намек към това. Какво се случва при съседите? Тази година завършваме една кръгла годишнина от възхода на Ататюрк, т.е. от подписването на неговата конституция, от създаването на Република Турция, което е... На съвременната държава Турция. На съвременна, кемалистка Турция, както е известна, което е едно от най-важните световни събития също за 20 век, защото това е края на една
от най-важните монархии в историята на Стария континент и създаването на нещо ново, абсолютно неизвестно за турците и за света, което е създадено от един забележителен човек и много, много добър приятел на България, между другото, чиято любовна история, още като така военната шеф в София, е легендарна. Две думи, не може да нямаме и жълт момент в нашия опис на историята. А той има тук любовна авантюра. Тюрки Димитрина Ковачева, не кой да е, а дъщерята на един от най-известните български генерали, генерал Ковачев, който се е сражавал срещу самият Ататюрк по време на Балканската война. И той пристига именно през тази 14-та година военната шеф в София, където се влюбват безпаметно един в друг, те се сгодяват. Но в така сюблимния момент, много близки приятелски семейства, в сюблимния момент генерала казва, това е невъзможно. Аз няма как да дам дъщеря си на турчин, пък било той толкова просветен като вас. Драмата е голяма. Той пристига тайно след това тук в София. Въобще една драматична любовна история, от която цяла Турция се гъне, както се казва, от интерес и страст до ден едно малко черно петно в неговата бляскава биография от тук нататък. Напротив, това е едно много бяло петно. Счита се, че даже голямата причина да направи всичките тези реформи към светското идват именно покрай тази му любовна връзка, защото той осъзнава, че не може да предложи нормален европейски живот на своята любов. Той трябва да я направи една кадъна, да й сложи в ереджето, тя да спазва едни норми, които не са подходящи за нея. Световната класика предлага много такива мотиви. Да. И въобще тази история е много любопитна. Ататюрк така въвежда Турция в света на модерните, на съвременните, на модерните държави. Какво ще се случва в България? Интересно, като дати, ето сега, 14-та година, какво друго се случва? 9 септември? Това е вече, освен тази Ковачева, тя ми и леля, между другото. Да. И ваша далечна роднина, господин Бъчваров, но това е една друга тема. Трябва да се съберем да обсъдим тези детайли. Естествено, легендарната дата е създаването на футболен и въобще на спортен клуб Левски. А ти пак си замесен там, доколкото си дядо ми е, първият център нападател на клуба и дългодишен 100 години клуб Левски. Ето сега, като един от създателите на твоя дядо, не завиждам на съвременните фенове на Левски, защото и аз се боря за фен на Левски. Поне така, в моето детство бяхме фенове на Левски. Ми е малко тъжно. На всички ни е тъжно. На всички ни е тъжно. Да, това е вече стигнало до едно дъно, но то е като отражение на всичко останало. Да, колкото политиката, толкова и футбола. Между другото, само да кажа на нашите зрители, така намазаният с хубав яйчен жълтък перде пилав, виж го колко красиво изглежда. Много е мил. Вътре пилафът ще е на назранца. Се вкарва във фурната за още 10 минутки за прекрасен загар. А нашият хляб трябва да се пече минимум час на 160 градуса, за да бъде достатъчно траен. Запишете си списъка с нужните продукти за нашият войнишки кекс и след малко ще се видим на вече сложена маса, а когато сложим масата с един човек и един приятел като Дими Стоянович, ще си налеем, разбира се, по чаша вино. Войнишки кекс. Нужните продукти: 450 грама брашно, 220 грама олио, 150 грама стафиди, 2 супени лъжици какао на прах, 1 чайна лъжичка сода, 150 грама кафява захар, 2 супени лъжици оцет, 240 мл прясно мляко, индийско орехче, джинджифил и канела. Начин на приготвяне: загрейте фурната на 180 градуса. Смесете всички сухи съставки без содата с брашното и оформете кладенче в средата. Добавете олиото и прясното мляко. В отделна купичка смесете оцета с содата и веднага след това прибавете в кладенчето. След като всичко е в купата, замесете гладко твърдо тесто. Сложете го в предварително намазнена форма и печете около 1 час. Ето, господин Стоянович, нашето турско влияние дай Боже всеки вече излиза от фурната. Нашият перде пилав, вижу колко компактно седи. Надявам се, че вътре, разрязвайки го, ще имаме нещо много важно. Оризът да бъде точно пилав стил. И така, уважаеми зрители, днес поговорихме за много важни неща от нашата история. Надявам се, че
Вие ще ги преосмислите. Надявам се, че тези малки препратки към това, което ще отчетем през следващата година, ще ви накара отново да хванете книги, които се издават сега, а не старите учебници, които помниме поне от моите ученически години, които не казвам, че лъжиха, ами малко се бяха объркали. Финно казано. Финно казано. Малко се бяха объркали. Историята трябва да бъде разглеждана, оценявана. Не чух историческите ви аплодисменти, господин Стоянович. Ето това парче история. Може да си го направите. Ние с господин Стоянович, както всяка година, по това време ще дигнем една на здравица. Ние ще продължаваме да говорим за историята, но историята се пише и в сегашното време. Затова, моля ви, бъдете горди исторически участници в днешния ден. А в днешния ден обаче Дими ще си тръгне от тук с едни подаръци от нас. Малко украса, разбира се, за твоята къща, сега по време на празниците. И един сръчко, един малък кухненски робот, един мини резач, за да може да се справяш бързо и лесно в едни по-заплетени и комплексирани кулинарни събития. До нови срещи!